Здравейте, добър ден. Аз съм Иван Парк. Аз реших да направя видеото като това, защото в момента аз обикновено уча неща, които е много важно за мен, и мислих, че ако мога да проделя моя работа и също моето учене, тогава ще бъде по-добре и по-полезно не само за мен, дори хората също. Добре. С видеото не само за това, дори за бъдеще, аз също не съм сигурен какво трябва да направя, но аз много обичам, харесвам няколко неща. Примерно много обичам като тичане, като running, или като учене други езици, и също медитация също много харесвам, и рисуване, или музика също, или кино, филм също много често гледам. И просто мислих, че ако проделя като моят хаби с хората в YouTube, това е по-добра идея. Това е защо аз сега направя като това, и дано това е много полезно с няколко хората, с вас. Добре. Сега аз чета книга в библиотека, и знаеш ли, обикновено аз много харесвам да чета като книга, и в момента аз чета едно списание от София. Тук имаше голямо събитие минало време, и когато аз бях там имаше няколко компании, и един от компании те даваха ми като това списание, и след това аз мислих, че ако мога да чета тази книга, тогава ще като развиват моят български умение. Това е защо аз сега чета като книга списание на български, и също аз уча няколко други езици също, но по момента аз концентрирам повече от български език. Знам, когато аз се започвах, беше много трудно и не знаех как мога да уча по-добре и по-бързо, но мисля, че там има няколко начин, но мислих, че аз трябва да преварвам много време за учене, особено за нови езици. Това е. И аз също сега в момента уча много в Сордоно, но понякога това е малко скучно и малко
малко сложно. Да, и също обикновено, знаеш ли, обикновено аз просто мисля, че това е добре за бъдеще, като question въпрос. И да, понякога мисля, че това е добре, но не като много бързо. Ако има повече време за учене, като за моя цел, тогава аз сигурно трябва да мисля, че това е добре ли е за като бъдеще ми или не. И обикновено аз мисля, че това е много добре и много важно за моят работа и моят живота също. И аз няма да спря и също много искам да като концентрирам повече за неща, не само български език, дори като спорт или други хоби също. Добре, това видеото е почти половин час и също може би малко трудно да като говоря 30 минути, но там няма като проблем. Добре, всичко добре. А вие как мислите, когато ние като учим или като работим за да бъде като специално или професионално неща? Примерно сега аз също искам да уча неща много добре, като за да бъде много професионално, и това е много зависи и също всички хората е различно и там няма наистина като отговор колко време или колко години трябва да като концентрира. Но няколко много известни хората, които вече много успешни, те обикновено говорише поне 5 години или дори 10 години. Ние, когато ние учим или като повторим, тогава ние можем да бъдем много като професионални хора. И също, аз също мисля, че това е вярно. Аз съгласен съм. И да, знам, понякога това е не много лесно и малко скучно, но просто не искам да като спря за моят като живота и също много добре бъдеще ми също. Да, това беше като моят въпрос и аз също не съм сигурно, но просто исках да говоря и разговоря за нашият живота и също много голям цел също. Да, така е. И аз съм много сега в момента има много интересни неща за здраве също или учене, работа и също няколко спорта също. И особено
което е много полезно и също много като по-добре за нашата работа. Добре. И също най-важното е, ние трябва да имаме няколко добър баланс за живота. Примерно, когато аз се събудя рано сутринта или като нормален ден, обикновено аз се започва да като отворя прозореца и след това приготвя много добре кафе, понякога с само вода или с мляко също добре. Това зависи от моят мислене. И след това аз обикновено не много искам да ям като направо. Обикновено като правя йога или като тича навънка. Не е много дълго време, но около половин час, за да бъде много добър ден. И това е много полезно, защото мога да започва по-силно и също като чувството ми също по-добре. Днес просто исках да ми спомисля и говоря, че какво е като добър живот и здраве. Мисля, че това е много важно и ние вече знаем колко важно е, но много трудно да като помислим и също действаме всеки път. Но ние, когато като разговорим и също разделим за това, тогава сигурно знам, че ще бъде много полезно и добре. Тогава ще само концентрирам да уча от сега и ние пак ще разговорим след това. Айде, чао!